Арт Ефир. От рождението на Димитър Добрович, първия академично школуван художник, но и един от първите светски художници в България, се навършват 200 години през 2016. Това е добре известно на редовните ни слушатели, тъй като в Арт Ефир следим работата на екипа от Център Българо-европейски културни диалози към Нов български университет, който осъществява проект за национално честване на годишнината. Както уточни доцент Ружа Маринска при неотдавнашното си гостуване в това студио, целта е Добрович да бъде видян по нов начин, не само като художник, а и като личност, идеи, възгледи. И втория момент е Добрович да бъде осъзнат в контекста на европейското изкуство на фона на определящите 19 век художествени направления. Ще ви припомня местата, на които е живял и творил Димитър Добрович. Роден е в Сливен, учил в Гърция, работил 45 години в Италия, а в края на живота си се завръща в Сливен, където дарява свои картини. Ясно е къде организаторите търсят работи на Добрович и свидетелства за него, за да могат да направят изложба през септември в България. Само преди ден от Рим се завърна екипа, заедно с Теодор Караколев, студент по изкуствознание в Нов български университет, но и журналист в Пловдив, където е в момента и откъдето сега се чуваме с него. Здравейте, Теодор! Здравейте! Вие бяхте в италианската столица заедно с доктор Анжела Данева и с доцент доктор Ружа Маринска, но по отношение на филма вие сте главното действащо лице, автор на документалния филм, който заснехте в Рим. Каква работа успяхте да свършите по заснемането на филма и подготовката на изложбата за сравнително краткия престой, който имахте в Рим? Да, точно моята работа е основно свързана с филма и аз имам толкова отношение към изложбата и големият успех, който успяхме да постигнем с филма, беше снимането в едно кафене, кафе Греко, което е много важно за историята на живота на Димитър Добрович в Рим, тъй като това кафене е било средище, едно място, където са се събирали много художници, артисти, музиканти, писатели, целият арт живот на Рим се е въртял там. И Димитър Добрович е бил част от това място. В момента то е изцяло туристическо заведение. В центъра на Рим се намира до Испанските стълби, така много популярно място. И успяхме да снимаме там едно интервю, плюс няколко кадри от самото заведение. Успоредно с това снимахме кадри в други важни места, които са свързани с живота на Добрович в Рим, като Академия Сан Лука. Той там е посещавал курсове, тъй като вече е бил умел художник в Гърция, се е обучавал достатъчно дълго време и е правил нещо като, както доцент Маринска се изрази, нещо като специализация в Италия. Също и къщата, в която е живял през цялото си време, тези всички 45 години, в които е бил в Рим, е живял на един и същ адрес на улица Систина. Една също така легендарна за Рим улица, тъй като там са живяли малко по-рано, но все пак там са живяли Гого, Ханс Кристиан Андерсен и други такива личности, свързани с културата, с изкуството. Всъщност обаче там в момента има един хотел, който за наша изненада беше и затворен вече, понеже имахме предположение, че вътре по стените има картини, които може да са свързани с Добрович, но за съжаление хотелът беше затворен, но все пак снимахме и там. А в самото кафе Греко, доколкото знам, има картина на Добрович, заради която всъщност основно вие сте се оказали там. Да, значи една от причините всъщност там да снимаме беше именно тази картина, която малко по-рано са открили друг участник в проекта, Владимир Димитров, който също е част от Център БКД и от проекта, и от Нов български университет. При негово посещение в Рим те са открили, попадат на тази картина, която е включена в един каталог на самото кафе Греко, но все пак на живо е съвсем друг начин, може да се разбере дали една картина е свързана с някой. Тази картина и ние я видяхме, снимахме я
И със сигурност доцент Маринска, Анжела Данев сме сигурни, че това става въпрос за картина на Добрович, което е истинско откритие, нещо изключително ново от много години, ново откритие, свързано с Добрович. И така, доколкото знам, там сте били вие така в контакт с Венета Ненкова, която пък работи по изложба с снимки от Рим, от Италия, от това време, когато Добрович още се е появил там. Да, Венета Ненкова, която е дългогодишен жител, вече изцяло римлянин, тя си пак е българка, но дълго време живее там и също опитва се да ни помага. Да, помага ни всъщност доста успешно, тъй като Димитър Добрович е свързан и с фотографските среди в Рим тогава, понеже работи по един нов метод тогава, елеофотография, което представлява заснета фотография, не тогава са били черно-бели, които се допълват, дорисуват с маслени бои. И се откриха фотографии, които до някаква степен имат сходства като сюжет, като композиция с елеофотографии, с картини на Добрович. И Венета Ненкова ни съдейства в тази насока с търсене на албуми, на книги, които са от този период, от втората половина на 19 век. Кога ще видим вашия филм завършен и ще бъде ли показан той зад граница, защото една от целите изобщо на това честване, на целият този проект е Добрович да бъде опознат и зад граница като европейски художник? Да, безспорно. Той е наистина европейски художник, също толкова колкото и български. Една от надеждите, моя лична, е все пак филма да бъде показан и зад граница, но това е за момента няма никаква... Работи се по тази насока, но не е сигурно да ще се случи. Ясно. Да, все още е рано. Самият филм би трябвало да е готов през есента, такава е уговорката и такава е... По принцип голяма част от филма е спонсориран от самия Нов български университет и от фонда, който е към университета, Централен фонд за стратегическо развитие. И с тях оговорката и филма да е готов около септември месец. Тоест преди тази голяма конференция и изложбата, която ще бъде в края на годината. Благодаря. Желая ви успешна работа. Знае, че ви предстоите първа пътуване и в Гърция, където трябва да снимате отново, може би в Сливен и така нататък. Пътят на Добрович, така ще се казва филма на Теодор Караколев.